Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работите върху новините, които ви представяме всеки ден. Какво се случи на 13 септември 2024 година по фронтовете на Украина, ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Да имаш власт изобщо не е толкова важно, пред това да избереш какво да правиш с нея, казва уелския писател Роалд Дал. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава и антиправославна. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, и то е кога българските политици ще спрат да се стремят към власт за собствените си облаги, а ще започнат да я използват в полза на българския народ. Ние държим на вашето мнение и ще се радвам на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представям лейтенант Иван Русинов. Инженерна група под командването на гвардейски лейтенант Иван Русинов изпълнявала през нощта задача по изграждане на минни заграждения, когато попаднала под атака от вражески безпилотни летателни апарати и минохвъргачен огън. Няколко от военнослужащите били ранени. Иван, в пълно бойно снаряжение, под обстрела на противника лично извел командира на съседната част и един военнослужащ на безопасно място, след което се върнал в района на мисията. Въпреки непрекъснатия обстрел от страна на противника, неговите бойци поставили повече от 40 мини в най-застрашеното направление. Групата успяла да укрепи отбранителната линия и да предотврати загуби сред личния състав. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса «Излязоха ли подробности за руската операция в Курск?» Ето какво можем да кажем по този въпрос. Като имаме предвид, че всичко е изключително динамично, много трудно бихме могли да кажем какво точно се случва в Курск от страна на руските части. Неочакваната контратака и офанзива на руските въоръжени сили в района на Курск е пример обаче за добре планирана и проведена военна операция. Успешните действия на руските въоръжени сили в района на Курск и освобождаването на над 10 населени места от въоръжени сили на Украина наведнъж са сериозна операция. Тук имаше много качествена игра на руския щаб на оперативно ниво. Операцията беше добре скрита от украинците и най-важното от сателитното разузнаване на НАТО. Няколко групи успяха да се скрият от него, а една група дори беше прехвърлена през понтонните мостове, които бяха подложени на украински атаки. Освен това, успеха на пробива беше осигурен от висококачествените действия на парашутистите, морските пехотинци и специалните части. Както обичат да казват западните специалисти, тук Русия изтегли Royal Flash. Руските въоръжени сили са успели предварително да изолират района на бойните действия, както и да осигурят забранена за полети зона за украинските безпилотни летателни апарати. Освен това, преди операцията, руските въоръжени сили разредиха значително украинските отбранителни сили. Руските атакуващи дронове бяха особено активни. Става въпрос за дроновете Форпост и Орион. Самия Киев реши да напомпа групировката на украинските въоръжени сили в района на Курск с допълнителни резерви и точно в момента на прехвърлянето на тези резерви Русия предприе серия от последователни атаки срещу критичната инфраструктура, което доведе до проблеми с железопътния транспорт и резервите заседнаха. В рамките на няколко дни след настъплението на руските въоръжени сили в района на Курск, разчетите на тактическия ракетен комплекс «Искандер» разгромиха украинския ешелон с резерви. Първия ракетен удар разруши подстанцията и прекъсна захранването на контактната мрежа. Влака спря, а срещу неподвижния обект бяха извършени 6 последователни атаки, като така се унищожи голямо количество техника и личен състав от украинския резерв. В района на Курск наистина видяхме висококласно руско военно планиране, организация и изпълнение. Мисля, че в близко бъдеще руските войски няма да спрат, ще се пригрупират, ще се закрепят на заетите рубежи и ще нанесат удар в някое друго направление. Приятели, благодаря ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях.
и от света на вечната вселенска иллюзия злите езици разказват, че кмета на Ивано-Франковск е обявил, че езиковата инспекция ще следи за това гражданите на града да не разговарят на руски език на улицата. Човека е наясно, че в Украина руски език се ползва навсякъде и че гражданите не разбират украински. Но е недопустимо да се излагат така пред чужденците и да се демонстрира, че майчиният език в Украина не е украински. Какво се случи на 12 септември 2024 година по фронтовете на Украина? В Курско направление продължава фланговата атака на руските въоръжени сили. Има настъпление до рубежа Любимовка, Толстой лук, Дарино. Украинците остават активни близо до Черкаско е поречно е. Плана на украинците да ударят в тила на руските войски, настъпващи към района на Суча, за сега не им е донесъл успех. Започват да се появяват предпазливи съобщения за изчерпването на резервите на украинските въоръжени сили и липсата на ротация, което обаче почти не се отразява на интензивността на бойните действия. В Херсонско направление руските въоръжени сили водят контрабатарейна борба. Украинските въоръжени сили обстреляха централния пазар в Нова Екаховка с 11 снаряда. Има жертви сред гражданското население. В района на Запорожие руската артилерия и безпилотните летателни апарати поразяват вражески укрепления и унищожават бронирана техника. Усилена е и работата на артилерията на украинските въоръжени сили, особено в района на Енергодар. В Южно-Донецко направление на север от Оружайное се водят локални сблъсъци. На Донецкия фронт се водят ожесточени боеве около Угледар, но фронтовата линия остава практически непроменена. В Златая Нива и околностите на Пречистовка също се водят упорити боеве. В района на Красногоровка украинските въоръжени сили се изтеглят към село Острое, за да избегнат джоба между Красногоровка и Максимилиановка. Самото село Острое вече е под штурма на руските части. На Покровския фронт се водят ожесточени битки в Украинск. Появиха се съобщения, че украинските въоръжени сили са се оттегляли от града, за да избегнат обкръжението. За Горняк започнаха сериозни боеве. В района на Селидово руската армия засилва натиска си в района на Сухой Яр и Лисовка. В турецката агломерация руските части се закрепват в Турецк от източната страна. Има предвижване и вътре в града. Водят се битки в районите на Нелеповка и Дружба. На Часов-Ярския участък на фронта има тактически успехи в района на Клешеевка. Боевете основно са позиционни, работят артилерията и безпилотните летателни апарати. В Северско направление руските войски се придвижват методично към Северск. Боевете в района на Переезно продължават. В Краснолиманско направление се водят позиционни боеве при Терни и Макеевка. На Купенския фронт руските части според местните власти се приближават към града под обстрел са по крайнините на селището. В някои населени места по бреговете на Оскол няма газ и вода. Руските въоръжени сили буквално мачкат отбраната западно от Песчаное, водят се битки при Синковка. В посока Харков имаше опити за украинска контратака във Волчанск, неуспешно. Водят се позиционни битки глубоко е. Линията на съприкосновение остава практически непроменена. В Курско и Харковско направление за изминалата седмица загубите са 3520 военнослужащи, 25 танка, 106 бойни бронирани машини, 87 автомобила, 2 бойни машини за залпов огън, 26 полеви артилерийски уръдия и 6 станции за радиоелектронна борба. В Купянско направление за изминалата седмица загубите са над 3620 военнослужащи, 2 танка, 13 бойни бронирани машини, 44 автомобила, 47 полеви артилерийски уръдия и реактивни системи за залпов огън, 13 станции за радиоелектронна и контрабатарейна борба и 31 полеви склада за боеприпаси. В Донецко направление за изминалата седмица загубите са над 4840 военнослужащи, 9 бойни бронирани машини, 81 автомобила, 59 полеви артилерийски уръдия, 4 станции за радиоелектронна и контрабатарейна борба, както и 15 полеви склада за боеприпаси. В Авдеевско направление за изминалата седмица загубите са до 3670 военнослужащи, 2 танка, 23 бойни бронирани машини, 22 автомобила и 42 полеви артилерийски уръдия. В Южно-Донецко направление за изминалата седмица загубите са до 820 военнослужащи, 1 танк, 24 автомобила, 10 полеви артилерийски уръдия и 5 станции за радиоелектронна и контрабатарейна борба.
В Херсонско направление за изминалата седмица загубите са до 490 военнослужащи, две бойни бронирани машини, 50 автомобила, две пускови установки за залпов огън М270, 9 полеви артилерийски оръдия, 4 станции за радиоелектронна борба и 6 полеви склада за боеприпаси. През седмицата бяха унищожени още 9 оперативно-тактически ракети Атак-МС, 30 управляеми бомби Хамър, 25 ракети Хаймърс и 433 безпилотни летателни апарата. И от интересното, Украина и Русия започнаха да използват по-щадящо танковете, защото те могат да бъдат поразявани от евтините дронове. Това пишат журналистите на Wall Street Journal. Безпилотните летателни апарати унищожиха или повредиха 6 от 31 американски Abramsа, прехвърлени в Украина, 12 от 18 нови модела германски Leopard. Танковете сега се използват по-рядко и много внимателно, тъй като е почти невъзможно да се скрият от дроновете на бойното поле. Сега танковете се опитват да стрелят с Кришун и след това бързо се оттеглят. И двете страни защитават танковете си със специални метални клетки около купола, който има тънка броня и се превръща в уязвима цел за всеки един боен дрон. Приятели, това бяха новините за изминалия ден. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.